Аз с ръката. Да, ма, аз пък. Какво прави? С камерата ги снима. Канта ли вика? Камерата. Те са сигурно студентчета. Арда, яваш. Виж го маманиския такива. Виж колко хубаво така С непознати хора. Ма съм пък по-голяма от мама има грозна. Япма. Опа. Павле, лато прати нето. Павле. Аз мах това момент да го снимам. На руски къде е? Ама ударя се. Абе, къща, мале на милиметър мина от главата. Въртия човек, само бяга. Какво да правим? Играем съм човека да се развива. Нека да играем. Кой ма? Знаеш как се радва? Сега като си знаеш колко ще ми стане. О, не мисля, че за това. Кажете нещо за народа. Не, какво да кажем? Седим, пърдим, спим, лежим, смяем се. Аз какво да кажа за народа на Първи път толкова години не заедно да караме Великден. То кога сме карали Великден, бе? Да, не искам да кажа, в България няма такава възможност. Германия, дойдохме Германия Великден да кара. Но ти се храниш сама вече. Сама се храниш. Смисъл?